Добро утро! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре, с мен Дони Василева. Имам страхотно удоволствие, изпитвам да ви представя моята гостенка. Това е моя любима приятелка Милена Шаркова, която е и една от най-любимите ми носителки на короната Мисис България. Здравей, Дони! Здравей, Миленка! Радвам се и благодаря ти, че прие да ми гостуваш. Ти си цялата един символ на красотата и изяществото. И аз те предизвиках да дойдеш не за друго, защото знам, че не обичаш да отделяш време все още за домашна грижа. Така ли е и защо? Аз ти благодаря за поканата. Наистина предизвикателството ще бъде прието, защото съм заинтригувана от продуктите. Не съм привърженик на домашните маски заради динамичното ми ежедневие. Просто това е нещо, което отнема време. Но сега като гледам колко обикновени продукти, които всъщност с тях готвим храната си, аз мога следващия път, докато готвя и правя супа, да взема част от продуктите и да си ги намажа на лицето. Точно това е идеята изобщо на нашата рубрика, да покажем на дамите, или по-скоро едва ли ви показвам нещо нечувано и невиждано, мили момичета. По-скоро искам да ви напомня и да ви подсказвам непрекъснато как докато готвите. Ето днес сега съм избрала абсолютно умишлено тази маска, супер лесничка, която е много подходяща, ще подчертая, за тези, които като Миленка не обичат да отделят много време, т.е. защото нямат. Тя е много лесна, много бърза, подходяща е за всеки тип кожа и за всяка възраст, особено за момичета и за жени, които сега започват да се грижат с домашна грижа. И за да ви покажа колко лесно се случва всичко, ще ви покажа компонентите. За днешната маска ще ни трябва един сварен картоф, един жълтък и съвсем малко прясно мляко. Толкова, колкото да образуваме гладка консистенция. За да те предизвикам да видиш наистина колко е лесно и бързо, ще те помоля да обелиш картофа. Тоест, сега, подсказвам ви, докато правите, всички готвите вкъщи, тези, които не готвят, имате майки, които го правят. Когато видите, че на котлона се варят картофи, ми отидете и си вземете едно картофче, отделете си, когато са сварени. И докато е още топъл, ето вижте, нашият картоф е топъл, просто го обелете, пасирайте го, сега ще направим маската и ще видите как буквално за няколко минутки имате една фантастична хубава смес, която да подхрани в дълбочина кожата на лицето. Така, сега аз ще те предизвикам да започнеш с нея. Ето ще го... Да, разбира се. Да започнеш да я правиш вкъщи. Както всеки път казвам, този картоф е доста голям. Половинката е за хапване. Да, аз ще отделя една по-малка част. Така. Сега, докато си бариш картофите, mm-hmm. всеки път ти вече ще се сещаш за тази маска, нали така? Това е моята цел, да подсещам дамите, да подсещам, че наистина е много лесно и има време. Има време, защото ти си домакиня и готвиш, и аз знам, защото... Да, така е. Така е. И знам какво ще си сложа на кожата. Това също е едно предимство за мен, защото много добре селектирам храната, която готвя. Тоест гледам да взимам зеленчуци, плодове, яйца и други продукти от производители, проверени продукти, и така ще елиминирам този процес, защото като купувам готовите маски, не знам каква химия си мажа всъщност на кожата, а тук слагам нещо, което е проверено с проверен произход. Точно така. Ето още една причина да наблягаме и да в никакъв случай да не се отказваме да правим домашни маски, защото ние сами си приготвяме и това е най-сигурният начин да знаем какво слагаме на лицето си. Както никой от нас не слага произволно нещо в стомаха, нали? Така избираме храната, с която да се храним, и същото е. Тоест, нашите маски винаги са част от храната. Сега към картофа, който вече пасирахме по много елементарен начин, ще добавиме един жълтък. И съвсем малко прясно мляко, което ще... Количеството на прясното мляко ще зависи от... така, това го махаме, слагаме един жълтък и ще сложим съвсем, съвсем малко. Да съдействам тук. Да, може да бъркаш. И ще слагаме толкова мляко, колкото да стане консистенцията
нито много рядка, нито много гъста, знаете, за да не се стича. В случай, че се стича по лицето, вземате една салфетка, след като сложите първия слой на маската и ако потече, ако сте изпуснали, сте направили по-рядка, няма проблем, не се притеснявайте. Слагате салфетка, попивате, върху нея мажете още един слой, може да сложите още салфетка, ето такава тъничка салфетка на обикновен и така мажете на няколко пъти. Сега, ако това нещо, ето ви, нашата смес, тя е напълно готова, но има така, не е съвсем гладка. Аз вкъщи, понеже съм перфекционист, що се отнася специално до маските, задължително ще я мина през една цетка. Ако я минете през цетката, което знаете колко елементарно и лесно става, mm-hmm. тя ще стане много гладка. Това е всичко за тези от вас, които сега те първа ще започват. Миленка, кажи ми какво е за теб красотата на лицето? Красотата на лицето е отражение на цялостната красота, която носи един човек и състоянието на духа, защото ти излъчваш това, което носиш отвътре. Ако отвътре не ти е качествен материал, да, няма как да се появи нещо хубаво отвън. Въпреки всички съвременни технологии, с които младите момичета се опитват да се разкрасяват и да се правят клонинги едни на други, аз смятам, че всяка трябва да си носи индивидуалната красота и да се грижи първо за духовната си такава и след това да излъчва една естествена красива външност. Или, както казвам аз, една красива опаковка без съдържание е абсолютно нищо. Това е равносилно на това да получим един много красив подарък, който като го отворим и да няма нищо вътре. Да, дамите на нашата възраст с нашия опит, които така са живяли и в едно по-различно време, знаем и оценяваме още повече наистина съдържанието. Така че, мили момичета, грижете се и за красотата отвътре. Бъдете добри, бъдете отзивчиви, дарявайте. Миленка също така, държа да го кажа, се занимава изключително много с благотворителност. Искам да ви кажа, че това е толкова красиво нещо да даряваш и да се опитваш да помагаш на другите, което я прави в моите очи и в очите на тези, на които тя помага. Истински ангел, аз не веднъж съм ми го казвала, и я прави два пъти по-красива. Така че бъдете благодаря добри. Благодаря ти за милите думи, Дони. Това е истината. Предизвиквам те действително да започнеш с тази маска. Направи я. Много често ме питат момичета и дами колко често да правиме маски. Колкото често искате, мили момичета, няма маска, която да ви навреди, освен тези, които съдържат компоненти, към които евентуално бихте били алергични, но всеки от вас си знае, да речем, има някои дами алергични към мед, към някои други съставки, просто не ги правете. Аз толкова много маски показвам, че винаги може да намерите някоя подходяща за вас. Правете ги толкова често, колкото искате. Ако сега ви призная, че аз си правя маска абсолютно всеки ден, със сигурност съм, аз съм, да, аз съм не свидетел, но знам, че го правиш, че всъщност твоята красива кожа се дължи. Едно от нещата е това, че полагаш ежедневна грижа за нея и то с домашни маски, а не такива от пакетче или флакон. Това е много важно, още повече, че сега, разбира се, аз не правя, защото имам някаква мания да си мажа лицето, просто защото аз наистина в момента изключително много експериментирам. Аз тествам непрекъснато нови и нови, затова ми се налага всеки Божи ден да се подлагам на тестове, за да може наистина да бъда абсолютно сигурна, когато ви предлагам нещо, че то работи, че няма да ви навреди, колко време да стои и така нататък. Подобрявам си формулите. Така че правете достатъчно често, колкото време имате. Колко време държим? Тази маска я държим 20 минути, както по-голямата част от маските. Разбира се, на добре почистено лице, шия и декулте, никога няма да се уморя да го повтарям, защото ето вижте едно красиво декулте, една красива шия. Нищо, че Миленка не е правила домашни маски, тя полага достатъчно грижи, за да е красива от тук до тук. Това е много важно. Както винаги измиваме с хладка вода, никога с топла, абсолютно никога не мием с топла вода. И непременно след това слагаме чиста, хубава козметика. Слагаме кремче. Ако я правите вечер преди лягане, слагате нощния крем. Ако я правите през деня, слагате дневно кремче. Това, което на вас ви харесва, за да подхраните допълнително.
Заинтригувана съм със сигурност. При следващото готвяне, варене на картофи, ако слагам ще такъв си продукт, ще си направя. Да, със сигурност. Защото продуктите ми изглеждат наистина много хранителни. Точно така. И те са вкусни и за хапване. Най-вероятно и кожата ще бъде достатъчно подхранена. Около нас, да, в хладилника се обръщаме яйцето. Да, сигурна съм, че много дами, които си правят следващия път картофена салата, ще се сетят, нали, за да си отделят едно картофче и да си направят, докато се варят картофите, така или иначе трябва да чакате, мили дами, нали? Да. Направете си. Имаш дъщеря и аз бих така те помолила да... тя вече е достатъчно голяма и изключително красива като теб, разбира се. Бих те помолила да започнеш да я предизвикваш и тя да прави домашни маски, защото е хубаво да свикват от млади момичетата. Те подражават много на нас. Моите дъщери, нали, правят всичко това, защото са ме гледали цял живот. Така че предизвиквам те. И за това, мили момичета, учете децата си от малки да започват да се грижат по, с лесни, хубави и много евтини, разбира се, домашни рецепти за своята красота. Миленка, освен да ти благодаря от все сърце, че прие предизвикателството, ще чакам да ми дадеш така обратна връзка след няколко такива маски. Как ще се почувстваш? Аз съм убедена, че ще бъдеш много доволна. Пожелавам ти да си все така красива, все така даряваща на тези дечица, за които се грижи твоята фондация. Да продължаваш да бъдеш един ангел и красотата и здравето да са винаги с теб и с вас, мили момичета. Благодаря, Дони. Това беше всичко от мен и моята прекрасна гостинка Миленка, а вие останете с Healthy Weekend. Маска за лице за начинаещи. Необходимите продукти са: един сварен картоф, един жълтък, една или две супени лъжици прясно мляко.